Здравейте, приятели! Ще играем истина или лъжа. Мултиплеер. Целта ви е да съберете 10 точки преди вашия опонент. Ако познаете отговора, печелиш една точка. А ако сбъркаш, опонентът ти печели. Добре. Хората обичат... И използват повече телефони, отколкото компютър. Луната прави пълна обиколка на Земята за лъжа. Земята се върти около звезда. Да. Василевски умира. Държава в Северна Америка са 12. Не знам. Джони Теп е учен. Не. Павел Колев пее песни. Да. Чакай. Истина да го кажа. Когато водата замръзва, се разширява. Слънцето изгрява. Да. Не победи. Как така? Как така? Победи. Това аз тази игра веднъж се изтеглих. Хайде пак. Добре. Пайкът. Очите на котра светят на тъмно. Лъжа. Точният човек вижда наблизо. Кирил Методи са написани история с... Не. Президент на Кока-Кола и компания за закуски. Джордж Вашингтон е бил президент на Съединените. Новите съседи са най-смешни сериали. Както са за нощ отделя вредни паса в лъжа. Селен Гомес се очитали лъжа. Съведени зелен, да. Не, пак. Не, аз съм ти победил първия път. Тогава аз се Бърках се. И аз питам, как така? Добре, остров Канада е част от Сибирия. Лъжа ще го пита. На правилната че... Да. Лъжа. Около е бил като на лъжа. Не за мене. Върху земята пада гръмтевици. 100 пъти в секундата. Не знам, пише лъжа. Кръпсата се навързва истина. България завършва на второ място в световната първенство по футбол. Октоподът има 2 сърца. Това е най-популярната дума. Не знам. Не. Има се от черни връх. Аз не мога да... Аз не мога да натискам. Спасителните пояси отначало са били замислени да няма дупка, но дупката се е получила заради неизправност с машината. Как ще са пояси тогава? За една година повече хора са убивани от самолети, катастрофи и при магарите. Не? От? Магарите май беше. Венера е 4-та планета от Слънчевата система. Не. Аз ли победих? Да. Играем до 3. Положението вилата приключи. Да. Владимир Путин е писат. Не. Аз Борис прекъсти българите. Лъжа. Една капка моторно масло, 25 литра не знам. И си напиша. Съвторението не ми или не даде извън въздух. Плеското въстание избухнало в пъпиш. Слънцето е най-голямата звезда в Вселената. Ако върнеш. Я го прочичи. Чакай, аз не го виждам. Най-дебелата жена е нормален човек се сме 5 пъти на ден. Не. Как? Кола съдържа кофеин. Яйцето се е появило преди кокос. Кой победи? Ти победи. Нали? Аз печеля. И това е всичко за този Ама скрип. чакай, Иско.